Старото ръководство в лицето на бившия президент на Българската федерация по джудо Иван Михалев е завещал 120 000 лева неплатени сметки и е прибрал общо 61 000 лева. 10 000 като личен заем от бюджета на централата и още 51 000 като трезор на отговорно пазене при него. Това заяви новия президент на федерацията доцент Румен Стоилов. Приехме отчета на финансистката на федерацията. Запознах колегите с проверката на АДФИ, на икономическа полиция и беше взето решение въз основа на финансовия отчет, който беше предоставен на всичките членове на управителния съвет, с пълно мнозинство пред нотариус, се подписаха за търсене на тези средства, нали, през съда от господин Иван Михалев. Разбирам, че и пред икономическа полиция, и пред колегия казвам, че израза отговорно пазене, който няма такъв израз, а и най-малкото мое вече лично мнение, и то не е лично мнение, а мнението на юристите, че след като вече повече от месец не си председател на федерацията, средствата, които са във вас, трябва да се върнат във федерацията. Те повече от 45 дни вече. Господин Михалев не е председател на федерацията по джудо. Въпреки финансовите проблеми, управителният съвет на Българската федерация по джудо ще награди с премия от 3000 лева спечелилия златен медал от Гран-при в Хага Ивайло Иванов. Самия състезател разкри пред канал 3 за проблемите със старото ръководство на централата и мотивацията и подкрепата, която му дава новото управление. Имах тежка година и половина, която след доста резултати, които имах, за мен са си много резултатите, и постигнах. Изведнъж пропаднах в една дупка, в едни проблеми, постоянно караници, спиране на подготовка, непозволяване на най-различни неща, които доста ме спираха психически, както знаете. Спирате и от тренировки, концентрирани, не си там, където трябва да си. И мислех да се откажа по едно време или да се преместя в друга държава, за да мога да тренирам нормално. Откъде дойдоха? От Турция имах предложение, от Абу Даби имах, точно след Олимпиада 2016 имах от Израел предложение, но в крайна сметка исках да се боря за България. Какво те накара да останеш и в спорта и да защиташ трибагринг? Винаги съм искал да живея в тази държава, никога не съм искал да ходя в друга държава, да се боря за нея, като цяло да живея в друга държава. Винаги съм искал да живея тук, моите приятели, родината, всичко това е повече от всичко за мен. Доколко обаче този златен медал сега те доближи до квота за Токио 2020? Може би на 40-50% този златен медал ме доближи до квота, но както казвам и на други места, аз не отивам просто за квотата, не желая да взема квотата. Винаги съм бил с идеята, че ще я взема квотата, искам да отида да покажа, че има България на картата и да взема медал. Какви още турнири, през какви турнири трябва да преминеш, за да си осигуриш вече на 100% квота? Може би още един-два медала. Единият да бъде златен медал, другия да бъде медал. Сега на Иванов му предстои заключителен мастърс турнир в Китай, в който участие ще вземат първите 16 джудисти в ранглистата. Състезанието ще се проведе на 16 декември.